Видеоинструкция за монтаж на проточна система за обратна осмоза Fitaqua Hydrion. Fitaqua Hydrion е система за обратна осмоза без резервоар с 3 броя филтри и вградена помпа. След разопаковане на системата, проверете дали всички части са налични. Обърнете внимание на обезпечаващите клипсове. Внимание! Преди да започнете монтажа, спрете подаването на вода с затваряне на спирателния кран. Изберете подходящо място за системата, което осигурява достъп до електричество и вода. Изберете и маркирайте равна повърхност на плота. Пробийте два отвора с диаметър 12 мм. Преди това проверете мястото под плота за кабели или други предмети. Върху плота поставете подложка и уплътнение, след това вкарайте канелка в пробитите отвори. Отдолу поставете уплътнение и силно завийте закрепващите гайки. С муфи свържете канелката с маркочи 3/8 цола. От двете страни на муфите, към канелката и към маркучите, поставете обезпечаващ клипс 3/8 цола. Това ще осигури пълната херметичност на връзките. Между спирателния кран и меката връзка за студена вода завийте трипътен присъединител с спирателен кран. Маркучът 3/8 цола вкарайте в бързата връзка на присъединителя и фиксирайте с клипс. В следващата стъпка изберете място върху вертикалната част на канализационната тръба и пробийте в нея отвор 5 мм. Монтирайте скобата за отпадна вода върху канализационната тръба. Маркуч 1/4 цола вкарайте в бързата връзка на скобата и я обезпечете с клипс. Извадете втулките от 4 гнезда на задния панел на системата. В гнездата, обозначени Clean Water, Pure Water и Water Inlet, вкарайте колена 3/8 цола. В гнездото Waste Water вкарайте коляно 1/4 цола. Осигурете връзките с обезпечаващи клипсове. Вкарайте маркучи в съответните колена до съпротивление. Единият маркуч от канелката в коляното към Clean Water, другият маркуч от канелката в коляното към Pure Water, маркучът от канализационната скоба в коляното към Waste Water, маркучът от присъединителя в коляното към Water Inlet. Фиксирайте връзките на маркучите с колената, като поставите обезпечаващи клипсове. Адаптерът, който е включен в комплекта, свържете с гнездото на системата, а след това с електрически контакт. Отворете спирателни кранове и проверете херметичността на връзките. След включване на захранването, системата автоматично ще се промива в продължение на 18 секунди. Отворете двете кранчета на канелката и промийте системата в продължение на поне 2 минути или докато водата стане напълно бистра. Поставите предния панел. Сега може да се наслаждавате на кристално чиста вода благодарение на усъвършенстваната система Fitaqua Hydrion.